македонски говорим. Кажи някоя дума. Някоя дума? Да, говорим. Кажи как се казваш на македонски. Александър. О, да, обожавам македонския. Е, той си като български, какво толкова? Ти каза, че сме сами. Луче, пак ли си тук? Сабота. Първо на първо съм Мишо. И къде хода? Нито имам пари, пък и всички ме мразят. Тури, всякакви. И ако знаете колко съм дълбоко в френдзоната, няма излизане. Чакай, чакай. Сега ще мрънкаш ли? Защото бяхме почнали да правим нещо. Ооо, жирни бомбони. Вие не знаете колко много обичам, що не казвате, че бъде? Не направите малко място. Няма ще мрънкаш. Ако знаете какво случи миналата седмица, подарих на Лора супер подарък. И тя съответно си издръзне да тъпи подарък на Стан, защото той си беше гаден. И накрая си легнах пак с Стан. Ти отказнеш, да не ги следиш двайцата. А, не, не. Ти какво мислиш, че са някаква откачалка, не? Преде, ама само не. Никой друг, наистина. Добре. Мислам дека трябва да я забравиш. Ти си фатиш на коя друга мачка. Друга мачка казваш. Ами да, точно това е. Фащам си друга мачка и Лора се скъсва да ревнува. Гениален план. Това е лоша идея. Това го кажам всекой път. Виж, когато харесваш някого и спиш с някой друг, това означава, че си тапак. Мудро. Мудро. Какво е мудро? Вие чувате ли се какво говорите понякога? Извинявайте, но въобще не знаете какво ми е на мене. Слушайте сега. Плана е следният. Намирам си друга мацка и Лора започва да ревнува, ама страшно много. Виж сега. Това няма да стане, но за да те разкарам, ще ти кажа, че не само ще стане, но и да отидеш още и сега да си търсиш мацката. А, Гувча, мислям дека редно е да имаш ти малко от моево, ако ми е сакиш пента. Добре. Ще ви оставя. Някои хора казват, че умът за момичетата е секси. Реших да проверя тази теза на най-вървежното място. Библиотеката. Ело, какво четеш? За морските дяволи. Те са ми любими. Всъщност, знаеш ли как се възпроизвеждат? Тоест, размножават. Мъжката се закача за женската. И така до края на живота си. Знаеш ли защо? За да опложда. Жирафите. Моля? Жирафите пият урината си преди секс. Ти следиш ли ме, бе? Добре, тук много ми проваля. Но почто отидат някой тук от клубовете на университета. Сигурно ще има момиче за мен. На 5-6 може така да го пробвам. Ако не стане добре, ще върнем пак на 2-8. Не трябва да го видим как ще излезе. Ей, здрасти! Какво става? Аз съм за клуба. Нали имате още прослушвания и... Ами, по принцип сме почти запълнени, но може да погледна, ако има. Добре, супер, защото съм подготвил много готини фотоси. Супер! Даже някои от тях смятам, че имат доста дълбок смисъл, който бих искал да споделя с теб. Окей. Okay. По принцип, бях ги принтирал, обаче кучето ми ги изяде и ще трябва да ти ги покажа на телефона. Добре, дай да видим. Виж, например, тук, в този кадър съм хванал, както виждаш, така, доста прекрасен портрет има. Да. Нещо друго имаш ли? Да, разбира се. Нещо, което върху страшно много се старах, е ето тази снимка. Виждаш, има доста дълбок смисъл според мен. Както ти казах вече, извинявай, ще прекъсвам, просто е почти запълнен клуба и може би следващата година да пробваш пак. Мерси много. Лек ден. Питам се плеш, какво си не спориш. Здрасти, как си?
Не в случайния. Въобще не знам за какво ми говориш. Гледам те, обикаляш клуба и си търсиш бройка. Толкова ли си загорял? Ако искаш да знаеш, никъде не обикалям. Айде, айде. Аз съм Петя, от TEDx клуба. Гледахте как обясняваш на една колежка за състава на различните телесни течности по време на полфакт. Беше доста тъжно. Само се надявам да не е разбрал какви грешки клуба по бизнес. А това в бизнес клуба беше направо върха. Добре, знаеш какво? Искаш ли да не говорим за това? Сигурно съм, че не искаш да говориш. Репай, наистина съм бил доста жалък. Не знам. От една страна, мисля, че е сладко. Това, че проблемът е, че няма само една страна. О, Мишо, какво правиш? Ами, нищо. Цикля, какво да правя? Няма ли да ни запознаеш? А, да, това е... Аз съм Петя. Приятно ми е. А това е Мишо. Леко е задръстен, ама не му обръщате внимание. А това си е нашето мишле. А този младеж кой е? Стан. Най-добрият приятел на Мишко. А, гледам вие двамата нищо не правите. Да ходим да хапнем? А, аз всъщност имах... Супер! Тък му ние там си бяхме запътили. Така ли? Да. И тогава Миша му вика на продавача. Освен да си го изводи от джоба. Представете ли си? Какви сте истории, бе, Мишко? Що не си ни запознавал до сега с това момиче? Да, Мишо. Що до сега не си ни запознал с готините си приятели. Много си мълчалив нещо. Еми да, то какво да кажа? Тя Петя практически ми разказа целия живот. Никога не съм предполагал, че съм бил такава лудакова. Нека все пак чуем Стан какво има да ни разкаже. Знаеш как ми се иска да запаля една цигара? Искаш ли ти намеря от някъде? Не, няма нужда. Аз и без това мразя цигари. Страшен си образ, честно. Направо ми да си ущипа бузите. Не му обръщай внимание на Стан, остави го. Добре, що ти не го направиш това? Кое? Що не го оставиш? И двамата нямате нищо общо. Пък и това, ако беше филм, Стан щеше да е гадняра. А ти щеше да си яката мацка. Ти кое щеше да си? Аз? Мишо, Мишлето, Гувчето, както винаги. Добре, ти защо така се държиш? Виж, много добре знаеш, що се държа така. Не си глупа. Сега не знам какво да кажа. И аз искам да си запаля цигара, а и аз ги мраза много. Виж, може да пропушим двамата. Много романтично звучи да си скапам заедно белите дробове. Май трябва да се връщаме обаче. Те Петя много ми е съмнителна. Ти къде я намери? Ако трябва да бъда честен, беше на улицата. Ай, сходим, че ти спи. Така ли? Да, това. Виж, Петя, искаш ли... Никакъв шанс. Добре, тук. 6-8 малко втори. Мак? Добре, си заред това, бе. Я дай да ти го. Не си го по-по. Нямам се добре, какво трябва да кажа. Някои хора казват, че за... Извинявам се. Право ми се иска да си... Да започвам начало ми се иска много. Сега не знам какво да кажа. Че ти искаш да пушиш с мен. Стоп!